Намираме се на обновената улица Александровска в отсечката от площад Елиас Канети до училище Христо Ботев. Тук знакът показва, че е забранено влизането на автомобили в двете посоки. За 15 минути заснехме 4 нарушители. Тази улица е забранена за движение на МПС, но както виждате, току-що до мен мина кола. Само автобуси на градския транспорт имат правото да преминават по тази улица. Възмущението на хората не закъснява. Докато не се вземат мерки за изпълнение на тази заповед, е все едно на хартия. Трябва по-голям контрол, предполагам. Сега тук има доста магазини, които зареждат. Те наистина се нуждаят от превоз, но на запад е решено нощно време. Не мога да си обясня, мило дете. Ами като не спазват правилата, какво да направя? Не е нормално, защото по принцип е само за автобуси улицата и не е редно да минават коли по нея. Имаше и водачи, които възнамеряваха да минат по забранената за движение улица Александровска. Камерата на ТВН ги отказа. За сега.